Дето мъти главичка, да? Застрем. Браво. Духни, нали, нека ще така. Да, така, духни така. Хайде, духни свещичка, така духаш на рождение. Как завиш? Как духаш свещичка? Хайде, Съединяваш ли се с Христа? Съединявам се. Съединявам се. Съедини ли се с Христа? Съедини се. Вярваш ли в Него? Вярваш ли в Дядо Божие? Да, той да. Вярвам в един Бог, Отец, Съдържител, Творец на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, на Божия народния, който е на Отца при всички векове. Светлина от на истински Бог, от истински Бог роден, а не сътворен. Един също на Отца, чрез който всичко е станало. Който за нас бе раснат при Понтия Пилата и страда бе погребан и възкръснат през предписанията. И възлез небесата седи отдясно Отца и пак ще да се слада съди живи и мъртви. И царство не ще да има край. Вярвам в Святаго Духа Господа, който всичко животворява, който от Отца изхожда пътите си поклен се прославя равно с Отца и Сина и който говори чрез пророците. Вярвам в едната Вселенска апостолска църква, признаваме на кръщение за опрощаване греховете. Очаквам възкресението на мъртвите и живота в бъдеще век. Амин. Съедини ли се с Христа? Съедини се. Поклонимо се. Покланям се на Отца и Сина и Святаго Духа, на един същ неразделна Троица. Благословен е Бог, който е с всеки човек да се спаси и да дойде в познание си сега всяко вечни векове. На Господа да се помолим. Владико Господи Боже наш, повикай своят раб Мартин за Твоето свято просвещение, го достои с тази велика благодат на Светото кръщение. Развържи неговата веткост. И го изпълни. А чудо на Твоето царство, чрез благоволението Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да се освети тази вода със силата действия слизат на Светия Дух на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да и се изпрати пътят на избавлението. Благословението и дарно на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да дойде на тази вода очистителното действие пред вечната Божествена Троица на Господа да се помолим.